Една от причините за чупливи и нееластични ногти е недостатъчната консумация на вода. Здравейте, приятели! Аз съм Мирослава Митева, маникюрист и искам да ви дам няколко съвета как да имате еластични и здрави ногти. Винаги, когато дойде клиент в салона и се оплаче, че има чупливи ногти, първият въпрос, който му задавам е дали консумира достатъчно вода. Минимум литър и половина, 2 на ден. Ако отговорът е не, това е основната причина. Използването на агресивни препарати, киселинни праймери изсушават допълнително нокътната плочка. Тя става нееластична, съответно и чуплива. Трябва да се избягват или поне да не се използват прекалено често. Също трябва да използвате и домашна грижа у дома за поддържането на еластичността на ногтите, олио за кожички, хидратиращи кремове. Това трябва да ви стане навик и една рутина преди лягане. Сложете олиото за кожички на нощното шкафче и винаги преди лягане намазвайте своите кутикули ногтите. Ще ви се отблагодарят.